Господин Мачуганов, как върви жътвата към този момент? Жътвата, не знам дали сте разбрали, специализиран сайт сте, специализирано звено от нашия сектор. Жътва в момента наистина закъснява. Отдавна трябваше да бъде приключила. Дъждовете, времето за пореден път така не изигра лошо шега. Тръгнаха нещата много добре. Хубави пшеници с добри качества. Говоря глобално за зърната, там са и рапиците. Но ви, на последните няколко дни се случват постоянно да вали, непрекъснато да вали, аномалии, град, бури, урагани. Тук съм близко до Кнежа, знаете какво се е случило. При мен миналата седмица имаше град. Нещата се зациклят, ако мога така да наречат. Има ли значителни площи, които да са засегнати от градушката? Аз заявявам, че да. Големи площи има засегнати. Няма да повлият на зърнения баланс, ако трябва да бъде честен, но стопаните са ощетени. Като по Златията, видите се какво става въпрос. Долу в централна Северна България също много град не би. Аз имам загуби от около 200 кг на декар. А иначе добивите от декар какви са долу-горе? Тръгнахме с голямата кошница, както всяка година. Тя надежда да крепи човека в крайна сметка. Надявахме се на добри резултати. Отначало, може би преди дъждовете имахме добри, след дъждовете хектолитъра олекна, качеството почва да пада. Определено сме притеснени. Каква е ситуацията с пазара на зърно? Всяка година се говори за спекула. Какво е състоянието в момента с търговците? Пазар на зърното в момента аз мога да взема най-отговорно. Откровено България не съществува. В момента пазар няма. Проста причина, че акумулираното количество от миналата година, което е в Черноморския район, по-специално Русия и Украина, затвориха пазара. Ние сме част от Европейския съюз. Всички търгове, ако погледне някой така информиран човек, ще види как всички търгове се печелят от руско и украинско зърно. Европа не успява да се класира на търговете, т.е. ние задочно не може да се продаваме зърното. В момента говори се, че има кораби, които товарят на пристанищата. Вижте, говори се, че има кораби, които товарят на пристанищата. И аз казвам, че се говори, нищо повече. Аз казвам, че реален пазар, чист пазар, т.е. сделки да работят, да случват, аз заявявам, че няма. Има прихващане по задължения, т.е. някой е финансиран на зелено. Оттам се предвиждат някакви сделки на някакви зърна. Корабите, които има на пристанището, ще се върна вашите думи, са основно за рапица. Там ние сме експортно ориентирани над 90%. При рапицата тази година ценовите равнища как са? Повече от отлични, цените са наистина високи. Пак заради нещастието на колегите от Украина и Русия, там няма да могат да произведат. Германия традиционно ще загуби позиция си на лидер. Франция също са влошени количества, които ще добият. И дойде нашия ред. Като говорим за рапицата, колко е добиват от декар тази година? Добрите стопани, хората, които се занимават традиционно с рапица, отглеждането на рапица, натрупаха опит 4-5 години назад във времето, само по себе си един нормален добив за тази година, която наистина имаше на старта аномалии, есента, силно засушаване, после превлажняване, само по себе си някъде около 300-350 кг. Добрите стопани извадиха с лека ръка. Какво очаквате да се случи с пазара на пшеница някъде около септември, края на септември, октомври месец, тъй като всички говорят за тези месеци, че тогава ще се сключват реалните сделки с пшеница? Ако наблюдаваме фьючерс на големите истинските борси, които са по света, европейските и американските, истината говори само по себе си, че има едно запазване на сравнително високите нива спрямо през следващите години. Въпреки всичко, виждате, говори се финансова криза, няма ли ги играчите с хедж фондовете на борсите, нещата стават преди всичко спекулативни. Към момента какво е състоянието в развитието на реколтата с царевица? Царевицата за мен ще бъде хит тази година, който успее да отгледа и да опази. Царевицата към днешна дата след този дъжд, който до голяма степен повлия отрицателно върху пшеницата като качество и като добив, повлия пък на царевицата. Царевицата ще бъде хит, така ще към колегите апел. Подглеждайте царевици, спазете царевицата. Някакви прогнозни ценови равнища? Ще бъде така като анализаторите. По-скъпа ще бъде от пшеницата.